Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативите, аз съм Красимир Лаков. Това е едно предаване, в което търсим пътищата за по-ефективно развитие на българската икономика, алтернативите пред нея. През тази седмица официално беше открит заводът на Litex Motors в Ловеч, или по-точно край Ловеч, в който се произвеждат автомобили на китайския концерн Great Wall. Това са автомобили, с които китайците, които са втори производител в своята страна, искат да пробият на европейските пазари. Веднага трябва да кажа, че имат сериозни аргументи за това. Моделите, които ще се сглобяват в Ловеч, вече са хомологизирани за европейските пазари и отговарят на всички изисквания за опазване на околната среда и за безопасност. Заводът на Litex Motors е край Ловеч. В това няма нищо случайно, защото инвеститорът е емоционално и икономически свързан с този район, а самият Ловеч има сериозни традиции в българското автомобилостроене. Традиции, които сега в условията на икономическа криза могат да се окажат спасителна алтернатива за града и региона. През 1966 година започва сътрудничеството на държавно-стопанско обединение Балканкар с италианския концерн Фиат. Предвижда се още през следващата 67-ма година Фиат да достави за монтаж в България от 3 до 5 хиляди броя леки автомобили Фиат 850. Планира се Фиат да проектира завод за монтаж и частично производство на автомобили, да организира служби за сервизно обслужване, да проектира и построи склад за резервни части. Още през декември 1966 година са получени първите чертежи на Фиат. На 3 март 1967 в Торино, Италия, е сключен договор между Балканкар и Фиат за монтаж на леки автомобили Фиат 850 купе, 124 Берлина и 124 Комби. Първите 18 броя леки автомобили Фиат 850 пристигат в завода за леки автомобили Балкан в Ловеч на 10 май 1967 година. На 27 юни същата година е монтирана и първата кола Фиат 850 в Ловешкия завод Балкан. През 1971 година изтича 5-годишния договор с Фиат, който за съжаление в последствие не е подновен. Последният сглобен автомобил по това споразумение е Фиат 850, който напуска монтажната линия на завода в Ловеч през септември 1971 година. В завода са сглобени едва 758 автомобила Пирин Фиат. Вероятно, производството на Фиат е било обречено поради съветското неодобрение на сделката, която би направила от България един от първите производители на западни леки автомобили в социалистическа Европа. В същото време Фиат сключва договор и прави най-големия завод за производство на леки автомобили в Съветския съюз. През есента на 1965 година между България и Съветския съюз е подписана спогодба за икономическо сътрудничество за периода 66-1970 година, според която до края на 1968 година заводът Балкан в Ловеч трябва да бъде напълно окомплектован и готов за монтаж на 15 000 леки автомобила Москвит 408 на година. През 1967 година в Ловеч са сглобени 564 москвича, но през 1968 година вече са произведени 2500, а годишният ръст на производството прогресивно нараства. През 1972 година достига 8000 броя на година. След 1974 година количеството внасени от Съветския съюз комплекти за Москвич 2140 е фиксирано на 15 000 броя годишно, което в общи линии остава в сила и до края на 80-те години. През рекордната 1984 са сглобени 16 000 автомобила. През 1987 година българската страна и ръководството на завод Балкан Ловеч преговарят за годишна доставка на 50 000 комплекта, но от автомобилния завод Ленински Комсомол заявяват, че доставките на подобно количество са невъзможни. Нашите експерти считат, че освояването на бъдещето производство на Москвич 2141 Алеко на базата на предлаганите от руснаците серии от 15, максимум до 20 000 комплекта годишно, няма да бъде рентабилно и на него не може да се разчита. Така в периода 1988-1990 в Ловеч пристигат последните три серии от по 10-12 000 комплекта Москвич 2141 Алеко, след което договорът с автомобилния завод Ленински
български Комсомол е окончателно преустановен. От 1967 до 1990 година в Ловеч са сглобени общо 304 297 модификации на москвич. Сега в Ловеч започва трети опит градът да се превърне в център на автомобилостроенето в България. Има сериозни предпоставки този трети опит да бъде успешен, защото автомобилите, които в момента се произвеждат в Ловеч, компактен хетчбек, лекотоварен пикап и SUV модел, имат добра конструкция, съвременна технология и доста конкурентни цени. Самият завод е изграден на гола поляна и е високотехнологичен. Производствените мощности на Litex Motors са изцяло нов и мащабен проект, като основната инвестиция е предимно на българската компания. Изграждането на завода започва с подписването на договор за сътрудничество между Litex Motors и Great Wall Motor през есента на 2009 година. Две години по-късно, през ноември 2011, в завода се произвежда първия автомобил от тестовата серия, която покрива високите стандарти за качество в индустрията. С откриването на завода започва и серийното производство на българските автомобили за пазарите в страната и чужбина. Поточните линии в завода включват 84 работни станции за производство. Всеки автомобил преминава през 7 различни точки за контрол на качество. Стойността на целия проект за автомобилния завод е между 150 и 160 милиона лева. Без да се броят вложенията в покупката на земя, до сега са инвестирани 55 милиона лева, като е завършен първият етап на проекта – изграждане на поточна линия за сглобяване, складове и административна сграда. До две години предстои пускането на заварачен и бояджийски цех, с което ще се осъществи и втората фаза в производството. Ще последва и разширяване на българското участие в производството на части и агрегати за автомобилите. През третия етап се предвижда в района на Баховица край Ловеч да бъде изграден индустриален парк, от който да се снабдява автомобилния завод с различни компоненти. В момента в завода са заети около 150 души, които ще сглобяват около 4000 автомобила годишно с части изцяло внесени от Китай. Средната възраст на операторите на поточната линия е 19 години, а на инженерите 25. В зависимост от търсенето, заводът има капацитет да произвежда между 50 000 и 72 000 машини годишно с около 2000 заети работници на 2 или 3 смени. Господин Ганчев при едно от посещенията си в Китай във връзка с спорта и други негови начинания прояви интерес, очуди се от разнообразието на автомобили, които произвежда Китайската република. И прояви интерес и за по-дълго време обиколи няколко от заводите, които са в Китай. Сундирайки мнение с специалисти от собствено виждане, с Great Wall е втория по големина завод за производство на автомобили в Китай. И се спряхме на тази марка, не така изведнъж епизодично. Имаше период на подготовка, на разговори предварителни, уточняването на завода. Китайците ни бяха склонни да и просто ни вярваха, че може да стане това нещо в България. Вие се убедихте от вчерашната техни изявления, че те не са повярвали, че това нещо може да стане. Заимствано е и от европейските заводи, но трябва да знаете, че машиностроението и технологиите в Китай са на световно ниво. Този завод, както видяхте вчера, и огромната ния хълм до него, това е всичко от основите на една гола поляна. 2008 година първата копка беше на завода. Последваха ред символична първа копка. Последва технологично време, което е проектите, видовите разрешителни, всичко, което е необходимо за построяването на един завод. Започна се с монтажа на малките автомобили, на Волекса C10. Другите халита, които видяхте, са монтират линиите. Извършени са пробите за монтажа на джиповите и на пикапите. И основата, това, което предстои сега пред завода, е
давани ексклузивните права от страна на китайската фирма за по-голям брой държави в Европа. I'm from South Africa. Scottish accent, but... Имам шотландски акцент, но аз съм от Южна Африка. Преди да дойда тук съм работил в Нисан. С мен идва и силен екип от професионалисти с дългогодишен опит. Това са шефът на контрола на качеството, шефът на конструкторите, човекът начело на производствения отдел. Това са хора, работили за Нисан, също за Тойота. Заедно с хората от Great Wall и младите български инженери, това прави страхотна смес от ентусиазъм и опит. За да назначим българските инженери, направихме интервюта с 350 души. Убедихме се, че българското образование е от световна класа. Не съм срещал никога по-ентусиазирана група от хора професионалисти. Заводът е разположен на огромна площ, даваща възможност и за местни производители в бъдеще да се включат при експанзия на завода. Той е с дизайн, позволяващ на две смени да се правят по 50 000 автомобила на година от около 2000 души. Имаме капацитет и за допълнително производство. Производственият цикъл е настроен на всеки 5 минути да излиза готов автомобил от завода. Дизайнът на завода е такъв, че едновременно могат да се сглобяват до 7 различни модела. Нашите специалисти са преминали тренинг в центъра Dongfeng в Китай, един от най-добрите в света. С гордост искам да заявя, че българската мечта за родно производство на автомобили вече е факт. За близо две години в сътрудничество с нашите скъпи приятели и партньори Great Wall Motor ние успяхме да изградим изцяло нов завод на Litex Motor за производство на автомобили Great Wall. От една страна това е огромна крачка в развитието на индустрията на страната, а от друга възможност за сериозно присъствие у нас и извън България с качествени достъпни български автомобили. Litex Motor са единственият автомобилен завод у нас, който отговаря изцяло на най-високите стандарти в индустрията. Смело можем да кажем, че благодарение на технологиите и менеджмент системите, използвани в него, той е един от най-модерните в Европа заводи. В процеса на реализиране на проекта срещнахме наистина и доста трудности. Ние започнахме от едни голи поляни на село Баковица. В момента вие ще имате възможност да видите прекрасни технологични поточни линии, които произвеждат качествени автомобили. Скъпи приятели, в момента завода работи и той вече е факт. В него се правят автомобили на България. Това са нашите автомобили. Заложеният производствен капацитет е на всеки 5 минути от завода Крайлович да излиза по един автомобил. Това означава около 320 автомобила на ден при работа на две смени и 480 автомобила при работа на три смени. Всичко естествено ще зависи от възможностите за реализиране на продукцията от продажбите в страната и в Европа на произведените Крайлович автомобили. Специалистите в завода, вие видяхте също, че предимно са много млади хора. Всичко ставаше чрез конкурси с хора с средно техническо и висше техническо образование. Бяха изпратени 3 месеца в Китай на специализация. Тук също имаше сток работници от фирмата от Китай. Дойдоха след обучението на нашите кадри. Те дойдоха тук съвместно да при монтажа на поточната линия и подробности все пак обигравани в монтажа на автомобилите. Те престояха тук 3 месеца също, за да напълно да се стиковат нещата между младите момчета. Виждате, в момента са 120 човека. С пускането на другите линии и всички допълнителни
помощни производства по край на трите вида автомобили, бройката на заетите хора в завода ще бъде около 1000-1800 човек. Определен брой автомобили като се произведат, тогава част от компонентите, съпътстващи монтажа, производството на автомобилите и да се произвежда България. Като господин Ганчев имаше перспективата, както генерация, акумулатори, други възли и детайли от ходовата част могат да се произвеждат тук. Не забравяйте, че по-рано Динамо Сливен произвеждаше и за западния пазар, и за руския пазар алтернатори и стартери. Това също може, вместо да се кара от Китай. Имаме представителство в момента и в Македония, и в Сърбия, и в Косово. Има запитвания към фирмата от доста страни, от Германия, от Австрия, включително от вчера, мисля, че присъствахте на разговора, и от Южна Америка, почти цяла Европа, защото качеството на автомобила е на много добро ниво. Всички тестови отговаря на европейските изисквания за отделяне на вредните емисии. Автомобилите, които се произвеждат тук, са Евро 5. Знаете, че и ценово сме конкурентни, не само в България, особено за Западна Европа. Един много конкурентен автомобил, както ценово отношение, така и в техническо отношение. Наши служители вече 2 години карат, господин Ганчев е дал служебни автомобили, някои са над 130-140 хиляди километра, без да има някакви осложнения или някакъв агрегат по-съществен, с изключение на консумативите, което е нормално за всеки един автомобил. Завода Grand Wall произвежда и доста други автомобили, освен тези трите вида. Произвежда микробуси, автобуси, 35 тонни самосвали. Гамата е много широка, палитрата за производство на автомобили. Тенденцията при нас е да освоим тези трите вида най-напред, както и това, което вчера спомена господин Ганчев. От една много силна фирма като производител на автобуси, които ще бъдат с електрозахранване. Съвсем различни показатели от това, което досега се е виждало на пазара. Нещо много напред във времето ще бъдат. Специално за събитието пристигна и президентът и изпълнителен директор на Great Wall Motor, госпожа Ван Фън Ин. Тя заяви, че е приятно изненадана от силната подкрепа, която проектът е получил от българското правителство и от бързината, с която е реализиран, за което изрази искрените си благодарности, както и тези на Great Wall. Фирмата има големи планове за реализация на свои автомобили в Европа, но също и в Близкия изток и Латинска Америка. Производството на редица модели в България ще бъде стъпка в правилна посока, заяви госпожа Фанин. През последните 20-ти на години Ловеч загуби голяма част от своята индустрия, загуби голяма част от работните места и това естествено доведе до рязко намаляване на населението. Сега реално в града живеят под 20 000 души. С инвестицията на Litex Motors, с пристигането на китайците, се появяват нови надежди и нови алтернативи пред града. Наред с завода, край селото Баховица, ще се изгради и нов голям технологичен парк, както и вероятно завод за съвременни автобуси. Ако трябва да се върнем във времето назад, последните 20 години, това е най-голямата инвестиция, която се прави в нашия град. Нещо повече, аз считам, че това е най-голямата инвестиция в Република България. Вчера на откриването на завода премиера каза много точно, защото хубаво е, когато се откриват обекти, още по-хубаво тогава, когато се откриват предприятия, произвеждащи продукция, защото те дават образа на икономиката в нашата страна. За мен е голяма чест и гордост като кмет на града, че тази инвестиция се случи именно в нашия град, но, както казват възрастните хора, крушката си има своята опашка.
тази инвестиция се случи благодарение на две основни причини. Първо, че собственика на Litex, господин Гриша Ганчев, е голям родолюбец, той е почетен гражданин на Ловеч и избра собствения си град, за да инвестира в него. Имаше и други варианти. И второто, позицията на общината с действията за промяна на закона за ползване на земеделските земи, за да може този терен да бъде предоставен наистина за тази огромна инвестиция. Определено мога да кажа, че Общинският съвет също изигра огромна роля. Когато се вземаше решението за предоставяне на този терен, нямаше общински съветник, който да гласува против. Това ни даде основание и от тук нататък ние да бъдем едни добри партньори, да работим заедно с Litex, с Litex Motors по реализирането на тази инвестиция. Всички действия по разрешителни режими, по изкупуване на земите, където трябваше да бъде реализиран проекта, вървяхме ръка за ръка с взаимни компромиси, с взаимни действия и те наистина дадоха възможност тази инвестиция да се реализира в тези кратки срокове. Тук е място обаче да кажа, че и държавата не стоеше в страни от тези проблеми. Напротив, тя беше много активна. Ето тази година получихме 2 милиона и 400 хиляди лева от Министерство на икономиката за изграждане на довеждаща инфраструктура до завода. Нещо, което от една страна ще облекчи гражданите на Баховица, т.е. автомобилите няма да преминават през селото и наистина ще създаде една добра инфраструктура, подобаваща на един такъв съвременен завод, защото нещо повече на територията на Баховица нашите идеи са наистина да изградим един промишлен парк. Т.е. завода дава началото за изграждане на една промишлена зона, на един промишлен парк, в който ще развиваме по-нататък инвестициите. Каква е ползата за общината, бих казал не само за нея, за областта, за държавата? Това е, че в този завод ще работят над 1200 работници и както стана на въпроси в презентациите, това ще бъдат хора между 20 и 30 годишна възраст, т.е. млади хора, които ние като ръководство на общината ще се опитаме да задържим, да върнем хората, които са напуснали нашата община, които са напуснали България, да дойдат тук, да се реализират, да покажат на какво са способни. И нещо, което е изключително важно. Ловеч отново връща славата си на град, който е произвеждал автомобили в близкото минало. На град на автомобилостроенето. Няколко са възможностите за връщането на младите хора в града ни. На първо място създаване на нови работни места. Ето, инвестицията на Litex Motors е една от причините те да бъдат върнати. На второ място, какви условия създаваме за осъществяване на свободното време на хората, на младите хора, па и на по-възрастните. И тук пак мога да кажа няколко неща, които правим заедно с Litex. Възстановяването, съживяването на футболния клуб, който е водещ футболен клуб в последните години в нашата страна, дава възможност нашите съграждани наистина да се любоват на прекрасната игра на нашите футболисти. И тук искам да кажа, че ние разполагаме с един от най-хубавите, да не кажа най-хубавия стадион в България и една инвестиция, която е реализирана от Litex в последните няколко години. Стадион лицензиран по европейски стандарти и аз искрено се надявам да се реализира тази идея на Българския футболен съюз, Европейското първенство да се играе в България и Румъния и тук на нашия стадион да играят едни от най-добрите европейски отбори. Други области в сферата на културата, ние за това разработваме няколко проекта по оперативна програма регионално развитие, насочена към културата, към разширяване на туристическите дейности. Това са все форми и възможности, с които ние се стараем да създадем условия, предпоставки. Жителите на нашия град, които по една или друга причина са го напуснали, да се върнат отново. Развитието на културата, театъра, читалищата в нашия град, това са все неща, които ние ги подпомагаме като община. Даваме възможност за развитие на талантите в нашия град, за да може наистина по този начин да върнем хората в града ни.
Дали инвестицията на Litex Motors ще постави начало на възраждане на българското автомобилостроене, остава да се види. Доколко ефективен ще бъде проекта, доколко автомобилите, произвеждани в Ловеч, ще се търсят, също е въпрос на близкото бъдеще. Трябва да кажем обаче, че инвеститорът е решен да доведе проекта до край, а властите на общинско равнище и на национално равнище по-скоро помагат на този проект, а не му пречат. Няма как да не съм щастлив, че аз съм български министър на икономиката, по време на чийто мандат започва отново да се произвеждат български автомобили. Благодаря ви за тази приятна емоция. Също така смятаме и сме уверени, че това няма да е и последната китайска инвестиция. Имаме подписани меморандуми за икономическо сътрудничество с провинциите Джадзян, Дзянсу, сега преговаряме и с Гуандунг и Шанхай, и сме убедени, че индустриални инвестиции ще има включително и в индустриалната зона в Божурище, чието проектиране почти приключи с размер 2 милиона квадратни метра. Тя ще бъде управлявана съвместно от българска и китайска страна. Именно за това българското правителство реши да подкрепи миналата година с 2 милиона и 400 хиляди лева изграждането на шосето, което стига до мястото на този завод. Всички сме доволни, че в България ще има производство на автомобили. Дошли си инвеститори, наши много добри приятели. Спомням си разговора ми с премиера на Китай, в който в общи линии сме се договорили в рамките на тази, другата година, поне милиард китайски инвестиции да дойдат. Така че днешното откриване на този завод е една първа стъпка в тази посока. Да, някой път съм упреквали, че дали инвеститорите, но действително много съм щастлив, когато откривам завод, предприятие, в което 200 българи ще работят, и то на 18, 19, 20, 20 няколко години, плюс менеджерите, разбира се. Когато в един български град кметът трябва да е щастлив, областни управител, ще има работни места, ще има възможности за развитие на тези хора. Втора, трета, по-точна линия. Разбира се, и за българските институции, потребители, които ще имат възможност да ползват по-евтини автомобили и робопроизводство. Не мога да не се радвам, че и произведената тук продукция има лиценз за Европа. Защото на всеки изнесен автомобил държавата също печели. И се радваме за това. Затова тези инвеститори, Жаван, сте изключително добре дошли в България. Това, което от нас се искаше да направим, е пътя, администрацията да помага бързо да става, и да ви е честито на тези, които ще работите и ще печелите в този завод. Това беше всичко в днешното издание на Алтернативите. Отново с вас ще бъдем заедно след около една седмица, когато отново ще търсим перспективите, алтернативите за по-ефективна българска икономика. Останете с програмата на България On Air. We'll be right back.